Здравейте, вие гледате Code Fashion TV с мен Инес Димитрова. Днес сме на премиерата на култовият филм Чалга. А какво сме ви подготвили, останете и ще разберете. До мен вече е Димитър Гочев, оператора на Чалга. Доста пикантна е ситуацията там и нямам търпение да попитам какво е да се заснеме филм с два телефона. Преживяване, събитие за мен. Аз цял живот съм снимал, 30 години снимам и това беше нещо изцяло ново за мен и много приятно, изобщо не се оплаквам. Телефоните вече дават много възможности, работи се като с камера едва ли не. Това е. Тоест не беше трудно, а беше вълнуващо? Не, не беше трудно. В никакъв случай не беше трудно. Даже като чили ми се струва, че ми беше по-лесно. Мариан Валев ли предложи да се снима с телефон и в началото вие как приехте тази идея? Аз с Мариан съм работил толкова много, че я приех веднага и изобщо не обсъждах. Колко време продължи за снимането на филма? 20 и няколко дена, ама сега ще бъда, ще излъжа. Или 26, или 27, или 28. Ние се върнахме, имахме допълнителни дни, 2 дена в София, така че да кажем 26 дена. През вашите очи, ръце и устройство е преминала цялата история. Според вас какво иска тя да каже на младите? И какво искате вие да кажете чрез Чалга на всички, които ще гледат филма? Ами, за мен това е една затръгваща история, която говори за смисъла младите хора, за смисъла на техния начин на живот сега, за любовта, за приятелството, за предателството. Няма куршуми, няма под прикритие, друго е. А лесно ли се погазват морални ценности в момента? Лесно ли какво? Лесно ли се погазват моралните ценности в момент? Лесно. Живота е такъв, че понякога трябва да прави човек много компромиси. Дай Боже да стават все по-малко. Тоест да се изкачиш на върха някъде не е лесно. Да завършим с върха. Това. Моля? Да завършим с върха. Ами да, но понякога като стигнеш на върха, виждаш, че там не ти е мястото, може би. Така че има го и това във филма. Интересен. Филмът е много хубав за мен. Нали, не че е наш филм, не че, но филмът е хубав. И като виждам, явно и хората ще... Има настроение, на всеки поглед му е пълен със сълзи от радост, така че пожелавам много премиер. Мерси. Благодаря и аз. И така, вече сме съвсем на крачки от Мариан Валев. Нямам търпение да го попитам какво ще каже самия режисьор. Ето го, здравей! Имаш ли поне две минутки да ми кажеш какво е Чалга за теб и как се роди идеята? Чалгата е култура. Чалгата не е просто музика. Това е култура, която за добро или за лошо съществува в съвременното общество. И то не само в България, и в световен план. А лесно ли се погазват морални ценности? Наистина ли сме готови на всичко да загърбим приятели, да загърбим морални ценности, всичко, за да може да достигнем до мечтата си? Предполагам, че този филм би трябвало да даде отговор на тези въпроси. Аз съм артист, аз не мога да си позволя да отговарям на въпроси, които задавам. Аз, моята работа е просто да задам някакви въпроси и от тук нататък, не знам, може би зрителят трябва да... сам да си отговори. Така че, който гледа филма, съм сигурен, че ще разбере. А какво е посланието към всички млади, към тинейджерите? О, от името на артист, на режисьор? Това е просто история за едно приятелство. А посланието е нещо много строго индивидуално. Нещо, което всеки сам може да, сам за себе си да схване. Аз не съм толкова велик или умен, за да отговарям на тези въпроси. И последен въпрос относно снимките. Целият филм е заснет с един или два телефона. Как се случи? Трудно ли беше? Да, по-трудно е да снимаш с телефон, отколкото с камера, но когато видите филма, ще разберете защо съм го заснел по този начин. Ще гледам обязателно. Много благодаря. Пожелавам много успех. Благодаря ви. Благодаря.